Миналото лято косата ми се изтощи изключително много от слънцето. Затова тази година съм решила да се погрижа за нея с комплекта от Sea Lash. Правя това видео, за да ви покажа колко съм доволна от продуктите само след няколко измивания. Безсулфатният шампуан е специално разработен с кератин и биотин, за да подхрани косата, да върне блясъка и здравината й. Почиства изключително добре, особено когато се масажира с щетката. Балсамът отново е с кератин и биотин и прави дори моята къдрава коса лесна за разресване, мека и еластична. Разресвам косата си внимателно и само по дължините с щетката от комплекта, която също много ми допада. Бустера се нанася на мокра или леко влажна коса. Той съдържа и термозащита, която предпазва от вредното въздействие на топлина. Освен това, хидратира и стилизира косата, като осигурява незабавна гладкост и контрол върху прическата. Аз лично ви препоръчвам да ги пробвате и вие. Сигурна съм, че няма да съжалявате за парите, които сте дали.